високо рейтнат локаут. Роналдо! Ако се търсите игри на много ниски цени, можете да поръчате от G2A, първия линк в описанието. Когато вземете нещо през този линк, така ми помагате и на мен, за което съм ви много благодарен. Има игри за компютър, PlayStation, Xbox, а също така има и PlayStation Plus. Ако решите да поръчате, преди това гледайте дали играта може да се активира в България, след това ще получите код, активирате го и цъкате. Андрианчо реши да си отвори паковете. Има пакове за 1 милион. Това са само пакове от 50k нагоре. Първия пак за 50 000, брат, пожелавам ти успех. И се надявам, че пакнеш нещо много голямо и ще имаш коин за Матео след това, примерно, минимум. Започваме с високо рейтнат локаут. Навас. Добре, още един пак за 50 000. Сега ще разберем какво може да получите от пакове за 1 милион. Много се надявам. Тук няма локаут, обаче вратар на клуба. Пакове за 100 000, untradable. Не, пак за 100 000 без локаут. 84, много пъти съм паквал тази карта аз. Един от най-лошите пакове за 100 000. Следващия пак за 100 000. Високо рейтнат локаут. Роналдо! Леле, бях сигурен, че е Роналдо. Тотално забравих за Бруно, човек. Осмейте, бе! Още един пак за 100 000. Айде, Андрански! Два локаута, високо рейтнати, време ли е за трети? Локаут, ма не е 88+. Рамос, не. Рамос всъщност колко е лапорт? 86. Ами това са пакове изцяло за SBC. Ого, два информа. Айде сега, последния untradable пак. Най-скъпия пак в играта. Ultimate пак. Сием! Барела! Барела 88, let's go! Мисля, че беше около половин милион. Untradable, но човек титуляр. Мислиш варианти да е титуляр, let's go! Чакарини носи късмет от години. Let's go! 300k е в момента, така ли? Мислих, че е 500. Let's go! 300k малко ли? Но той трябва да го играе като титуляр в неговия отбор, предполагам. Big W, let's go! Let's go! О, имаш Кордоба! Имаш Кордоба, let's go, мали, искам още специални карти вътре. Не. Човек, виж само тези статсове, аз ги гледах, искам само да си ги припомня. Виж тези статсове, също не гледай скил мусе уиквота, но хай-хай лъкретове, ускорението и спринт спида страхотни. Финишинг няма, но има пасове, меко казано 93-85, agility 95, баланс 94, реакции 93, контрол 91, дрибъл 87, компожа 89. Има и такали, уникален с това agility. Ами той е, може би по-добрата версия на Фред дори. Стами на 99. Мале. Има два пака за 50к, два пака за 100к, мале и ултимейт пак. А сега се трейдава, от тук може да продава играчите. Айде, събираме за Матеус. Борт. Фирмино 85, всъщност е добре. Пак за 50 000, номер 2. Борд отново. Два борда от пакове за 50 000. Това ще спили което. Три пака, но общо са за колко? 325 000 коинс. Първият за 100 000. Айде, високо рейтнат. Хедлайнер, икона. Информ, високо рейтнат. Испания. Централен защитник. Вилерял. Пао Торес. Добре, информ. Може да има високо рейтнати голд карти. 87-86, два локаута. Андриански, късмета продължава. Късмета продължава. Първо иконата, след това барела. Сега информи два локаута. Реално три локаута, защото нали 84 информ също се води локаут. Колко той няма да е много скъп. Да. Три локаута. И то в трейдабъл пак, защото сега това ако беше на трейдабъл, нямаше да се радваме толкова, но то пак над 50 000, може би, от всички играчи. Последния пак за 100 000. Още един локаут, още един път високо рейт на Тайдайде, специална карта. Не, човек, борт. Мертенс. Мертенс 74 от пак за 100 000. Ммм.
Отново, един от най-лошите пакове за 100 000. Пак за 125 000 коинс. Трейдабъл, може да се продават играчите. Дебройне! Дебройне, let's go! Let's go, Кевин Дебройне! Андриански, мисля, че не трябва да се оплакваш. Не трябва да се оплакваш от късмета. Не знам колко е Дебройне, но може да има и други локаути. Не е много скъп, така ли? Не е много скъп? Ще се ка... Е, добре е, бе, добре е. По-добре ли е борт от пак за 125 000? Информ също така, още един локаут. Още един локаут, информ минимум 10к, колибали. Моля да направи 100к от тоя пак. Едва ли чак 100к, но близо до 100к. А 40к е така ли? Късмета му беше му добър. Още от иконата, барела човек, 30к. Но няма значение колко, защото той така ли че трейдвал. Важното е, че е супер добър, поне на статове. Да ингейм ще кажеш как е Андрианчо. Най-накрая, след като вече имаме новите награди от Food Champions, съм с 10 победи от 10 мача в квалификацията, което означава най-добрите награди. Пак за 50 000, пак за 100 000, пак за Мерапак, щях да кажа. Мерапак, което означава, че имам пакове за близо 200 000 коинс. Отделно направих и SBC-то за 85+. Гарантиран играч, по-точно тук имаме 3 в този пак. И ако се 3 по 85, е много тъжно. Има и превю пак, супер. Айде, ще ми хареса ли този пак? Ще дам ли 7500 коинс? Не, Мерапак. Борт, Хърватия, нападател Крамарич. Много, много пъти съм го паквал. Пак за 50 000. Всички пакове се трейдвал без пака от SBC-то. Високо рейтът! Бразилия нема! Добре, али съм 89, колко е? 30к поне, 27, 27, 28, абе около 30 000 коинс. Отварям сега пака за 100 000 и оставам за последно пака с тримата, които са 85+. И много се надявам да не са и тримата точно по 85. Айде сега! Искам отново високо рейтнат локаут. Ето го! Информ! Централен шник, 80 и... Мислих, че 86. Но вътре може да има високо рейт на голд играч. Човек, мислих, че... Що смисли, че 86? 85, 83... Ами това да го продавам по-късно, нали? Да... Колко е между другото? Няма да е много скъп. Близо ли е до Quixel? О, под 20 000. Имал съм много по-лоши пакове за 50 000, за 100 000. Така че до момента може би трябва да съм доволен. Въпреки, че това със сигурност не е най-добрия пак за 100 000. В никакъв случай. Направо отварям. Трябва да е локаут. И е, високо рейтът! Халанд. Това е добре. Това е добре, има ново SBC за икона. Доволен съм, защото някои в чата писаха, че са имали 3 по 85. Ако сега има и още високо рейтнати за икона, ще е супер. Охо, страхотно! Страхотно, това са просто перфектни играчи за икона. 88, 87, 86. Приемо като огромно W за SBC-то за икона. Може ви да напишете какво мислите. Сълби, Йори, Валдо, Деко, Замъч, Лепиши. Архитекта на играта, фараона с апарата. И ще стигне той мечтата, чакари ми и тейфата.